Лазаров ден е днеска. Между другото, да си призная, като планирахме прес конференцията, въобще не бяхме гледали какъв ден се пада в календара, но смятам, че е много, много символично това, защото на деня, в който Исус възкресява един от мъртвите, ние обявяваме нашата листа във Варна. Смятам, че това е хубав знак, защото идеята ни е по същия начин да възкресим България. Всъщност, ако трябва да съм точен, идеята беше да възраждаме България, но като гледам нещата, отиват на там по-скоро да я възкресяваме. Силно се надявам да не стигнем чак до тази крайност, разбира се. И точно поради тази причина съм тук днес, за да представя листата ни в Варненски многомандатен избирателен район, която вчера вече беше регистрирана, може би вече знаете за това. Така или иначе, с някои от кандидатите за народни представители, които са тук днес с мен, ще представим заедно. Позволете ми да ги представя. Вдясно от мен е Коста Стоянов, който ще бъде втори в листата. До него е Полина Ставрева-Костадинова, която ще бъде пета в листата. Вляво от мен е Юлиян Губатов, който е общински съветник, председател на нашата организация в Варна и е на почетното 23-то място в листата. Само отварям една скоба. Всички общински съветници са сложени съзнателно и по тяхно желание назад в листата, защото ние не искаме да изваждаме хората, които са от общинския съвет в момента, тъй като вършат изключително добра работа. Групата ни е много сплотена, изключително стабилна, много активна. И смятаме така да продължава да бъде, защото целта винаги е била и ще продължава да бъде тук в Варна. Възраждане да бъде първа политическа сила, както на парламентарни, така и на местни избори, за което започваме да работим и не сме спирали да работим. На следващите местни избори Възраждане да спечели и да управляваме територията на общината. А най-вляво се намира Михаела Берова-Зекова, която е номер 4 в нашата листа. Сега позволете ми да направя съвсем кратко представяне в кратце. Така, водач съм аз. На второ място е Коста Георгия Стоянов, всички го познавате, няма нужда от представяне. На трето място е Светослав Тодоров, който и в момента е народен представител в 49-то народно събрание, член на Комисията по въпросите на децата, семейството, младежта и спорта и на Комисията за прякото участие на гражданите и взаимодействието с гражданското общество. Светослав Тодоров е председател на нашия предизборен щаб. Точно поради тази причина днес не може тук, защото върху неговите плещи ляга организацията на цялата ни предизборна кампания. На четвърто място, както вече споменах, Михаела Берова-Зекова. Мисля, че и тя няма нужда от представяне, но все пак да кажа, артист, солист на Държавна опера Варна. Има награди от конкурси по света в Германия, Франция, Япония, Кипър, експерт по култура и педагогически дейности. На пето място Полина Ставрева-Костадинова, която също ви представи вече, която е магистър по специална педагогика с опит в социалната работа, управление на социални услуги, проекти и програми. Автор на много законодателни инициативи на възраждане в социалната и образователната сфера. На шесто място Сергей Петков Христов. На 39 години от Варна, работи като геодезист, специализира в частния сектор, професионалист в устройственото планиране, геодезията и кадастъра. От 2005 година заема длъжността главен специалист геодезист на район Аспарухово. На седмо място архитект Николай Ненов, бил е в миналото заместник мед в район, някогашния район Възраждане, занимава се с проектиране, вещо лице към съда. На 8 място Георги Геров, работи в сферата на туристическото предприемачество. На 9 място Велин Сърбезов, който се занимава с управление на имоти и управление на етажна собственост. На 10 място Виргиния Нешева, която е работила в банка, счетоводител, занимава се с управление на проекти. Излишно е да казвам, че всички от нашите кандидати за народни представители са с висше образование. На 11 място е Галин Иванов, който е председател на нашата организация в Аксаково и общински съветник в Аксаково. На 12-то място е Георги Георгиев, който е председател на групата на Възраждане в общинския съвет във Варна. Добре известен, няма смисъл от представяне. Председател на нашата група в общинския съвет, председател и на Комисията по младежки дейности и спорт в общината. Интересно за него, че той е състезател по бойни изкуства, медалист от републикански състезания, член на националният отбор на България по кендо и айдо и подякон. Изключително знакова за нас фигура, да, и подякон. Изключително знакова за нас фигура, за която аз мога да кажа, че се гордея, че е заместник-председател на Възраждане на национално ниво. На 13-то място Радослав Петков, доктор кардиолог, началник клиника в кардиологична болница Кардиолайф Варна, баща на три деца, доктор Петков е тук. Може да го видите после. На 14-то място Никола Македонски,
преподавател главен асистент в Техническия университет Варна. На 15-то място Дилян Григоров, общински съветник във Варна, председател на Комисията по обществен ред, сигурност и безопасност на движението. На 16-то място Кирил Шипочки, който е представител на Възраждане Суворово. На 17-то място Свилен Радев, който е представител на Възраждане Вълчи дол. Има собствен бизнес в сферата на селскостопанство, земеделски производител. На 18-то място Ивайло Иванов, от представител на Организацията на Възраждане в Дългопол, бивш професионален военнослужещ, дълги години живееше като емигрант в чужбина, един от многото българи, които благодарение на Възраждане се завърнаха в България през 2023 година и започна да се занимава с земеделски дейности. На 19-то място Валерий Велинов, който е председател на нашата организация в Долен Чифлик и общински съветник в Долен Чифлик, работи като тренер. Всъщност има образование в социална дейност и тренер по футбол. На 20-то място Валерий Велинов е тук също. На 20-то място е Павлин Пенев, който работи като старши инспектор по корабите, по сонди, рафинерии. Има частен бизнес в сферата на книгоиздаването и книгоразпространението. На 21-то място е Ваня Иванова, заместник-председател на нашата организация в Бяла. В момента работи като главен счетоводител на Общинския културен институт музей в град Бяла. На 22-то място е Теди Иванова, работеща в сферата на туризма. На 23-то място Юлиан Губатов, за който вече споменах, председател на организацията в Варна, председател, всъщност един от учителите и създателите на Възраждане, работи като счетоводител в Икономическия университет, той и председател на Националната контролна комисия на Възраждане, част на националното ръководство на нашата организация. На 24-то място Светослав Йорданов, общински съветник, който е председател на наблюдателната комисия в Общинския съвет. На 25-то място е Диана Танасов, също общински съветник. На 26-то място Мария Кенкова, която е от учредителите на Възраждане, педагог и детски възпитател. На 27-то място Веселин Георгиев, който работи в военноморския флот, в момента съдебен заседател. На 28-то място Инна Иванова, работи в социалната сфера, експерт по социални дейности и закрива на детето. На 29-то място Венцислав Георгиев, който е строителен предприемач. На 30-то място Георги Ангелов Георгиев, един от също учредителите на Възраждане, беше общински съветник в предишния мандат на Общинския съвет. И на 31-то място Георги Георгиев, който е най-младия в нашата листа. Той в момента е студент четвърти курс, специалност компютърни системи и технологии в Техническия университет Варна, работи като програмист. Това е листата на Възраждане от 31 човека, които в следващите седмици до края на вече на практика започналата кампания ще се борят за доверието на варненци. Целта, която се поставяме, е спечелване на изборите във Варна и първа политическа сила тук. Знаем, че ще бъде трудно. Почти невъзможно, може би, с оглед на настроенията и пропагандата в държавата и в общината, като цяло и в областта. Но нас трудните, пък и особено невъзможните неща, никога не са ни плашили, още по-малко пък обезкуражавали. Колко мандата ви е амбицията? Това може да прецени единствено и само избирателя, който ще отиде да гласува. За нас е важно да има висока избирателна активност. За това ще работим основно, защото истината е, че ако отидат да гласуват малко хора, на практика всички ще сме загубили изборите. Защото това означава, че хората губят доверие вече в политическите партии. Ние от Възраждане се опитваме да обясняваме и постоянно обясняваме, че всъщност този, който не гласува, се отказва от свободата си и предпочита робството. А ние искаме да управляваме държава с свободни хора. Искаме да събудим тези заспали хора и да ги убедим и да ги накараме да вярват в това, че в крайна сметка свободата зависи само единствено от тях самите. Мандатите в случая са без значение. Целта ни е да бъдем първа политическа сила. С колко мандати точно ще решат избирателите, но пак казвам, най-важното е да имаме по-висока избирателна активност. Изборите са 2-1. Надявам се, че ще изляза да гласуват повече хора точно поради тази причина. Защото ако сега не успеем да нанесем удар на статуквото, не знам кога. Още повече, че на тези избори ние не отиваме просто на избори. Ние отиваме да избираме между мир и война. Който иска мир, гласува за Възраждане. Който иска война, гласува за всички останали партии. Защото всички останали ще ни вкарат във войната, когато американците им заповядат. И няма да има грам колебания в тях. Страх ще има със сигурност, защото те не са смели. Но със сигурност
няма да се колебаят, защото те ще изпълняват заповедите. Затова са създадени, затова са сложени в българския политически живот. Единствената политическа организация, която може да гарантира мира в България в момента, е Възраждане. Така че всяка бюлетина за Възраждане е глас за мира и за сигурността в България. Всяка бюлетина, за която и да била от другите партии, е глас за войната и за разрухата и за унищожението на България. Не знам как да го кажа по-ясно и категорично. Ако Възраждане спечели изборите, шансът България да бъде вкарана във войната в Украйна е 100%. Всъщност слогана на кампанията, какво е това ли? Мир или война? Ще го разберете следващата седмица. Аз имам това въпроса. Прямо ли приблизи с 7 граби при листата? Не сме ги броили, да ви кажа. Ами аз ги броих 7 са, значи. Ами ние не обръщаме внимание на тези подробности. В смисъл, ще кажа защо. Защото за нас, в крайна сметка, няма значение дали е мъж или жена. Важното е да е съмишленик и да е изключително активен. Не ги слагаме на принципа, нали, че трябва да имаме и жени, и трябва да има квотна, примерно да кажем, някаква част вътре в листата. Не. Гледали сме ги на базата на техните заслуги, експертни качества, организационни умения и така нататък. И заслуги, като казваме, пред заслуги към каузата на Възраждане. Отвено лидерите на партиите и водят по две листи, вие ще водите на друго място листа. София 25 район, който е традиционно известен като така наречения лидерски район. В София, между другото, в 25 район, Възраждане традиционно има най-добрите резултати в София, така че няма как да не се боря за доверието на хората, които там са ни гласували наистина много-много сериозно доверие. Ще ви изпратим след това листите по мейла, за да имате вече, защото аз направих съвсем кратко представяне на хората. Те имат доста по-сериозни визитки, но ще ви ги пратим после по имейла. Освен мира и войната, кои са другите акценти на кампанията? Ами, в крайна сметка ние имаме основни 5 послания, които отправяме към нашите избиратели и към всички тези, които биха искали да разговарят с Възраждане в бъдеще. На първо място. Задължително провеждане на референдум за членство на България в еврозоната. Българската финансова независимост трябва да бъде запазена. На второ място, провеждане на референдум за членство на България в НАТО. Ние смятаме, че България трябва да напусне НАТО. Внесваме предложение в Народното събрание в тази посока. Ще го внесем пак в следващото Народно събрание. Ще настояваме то да бъде обсъждано и гласувано. Но въпреки всичко смятаме, че трябва да бъде подложено поне на референдум като допитване, защото ние имаме мнение, но не искаме да го налагаме на другите. Ние не сме фашисти, като управляващите от ППДБ, ДПС и ГЕРБ, които обичат чисто по-фашистски да налагат своята, разбирайте, американската воля. Така че това е второто нещо. Задължителен референдум за членство на България в НАТО. Трето, прекратяване на всякаква помощ към Украйна. И даване на пълна гаранция, че българската армия няма да бъде изпратена в Украйна, защото в момента има натиск от страна на американците да се изпратят военни части български в Украйна. Казвам го категорично и пак ще го заявя. Има натиск от страна на американското посолство и на администрацията на Байден да се изпратят български войски в Украйна. Единствените, които могат да кажат не на американците, сме ние от Възраждане. И то като казвам американците, нека да уточня на администрацията на Байден, защото ние имаме пък много добри отношения с Републиканската партия. Миналата седмица имаше малка делегация на Възраждане, която беше в Вашингтон по покана на една от републиканските фракции. Имаше срещи с един конгресмен, Пол Госар, и с представители от законодателния екип на републиканската партия. Така че ние няма да имаме проблеми, смятам, ако Тръмп спечели изборите на ЕСА. Или поне натискът върху България няма да е толкова голям. Но към настоящия момент единствените, които могат да кажат не на администрацията на Байден, сме ние. Между другото, само ще отворя една малка скоба. Припомням ви, че бившият министър-председател, казвам бивш с голямо облегчение наистина, Сорос Денков, беше на една специална фирма, лобистка във Вашингтон, и плати 100 000 долара, за да му организират среща при посещението му в Вашингтон. Само че не просто не можаха да му организират среща, те не можаха да му организират покана. Никой не искаше да се говори с него. Беше министър-председател. Нас ни поканиха. Мисля, че това е достатъчно ясно за уважението. Ние може да имаме различни виждания, но никога не се държим лакейнически, подмазвачески, което събужда уважение дори в противника. За разлика от нашите лакеи, които смятам, че събуждат отвращение дори в тези, които обслужват. На четвърто място. Създаване на преговорен екип за предоговаряне на условията за членство на България в Европейския съюз. Категорично. Настоящото ни членство в момента уврежда националните интереси на България. То трябва да бъде предоговорено. Ако не бъде предоговорено,
И ако ни се каже, че не може, тогава референдум за напускане на България, за напускане на Европейския съюз. Защото в момента знаете, че има проект за реформа на Европейския съюз, който предвижда Европейският съюз да започне да взема решения не както е сега в момента с пълен консенсус, и ако една държава не е съгласна решението да не се прилага, а с мнозинство от 2/3, което означава, че ако 2/3 от държавите са съгласни, другата 1/3 не, те ще трябва да изпълняват. Този принцип важи в държавите, вътре в тях, важи в обществата, защото това е демократично, мнозинството управлява. Но в международните отношения няма такъв принцип. Там всяка държава е равна на други, на другата. И никой не може да я налага какво да прави тя. Ако някой ни налага на нас, въпреки волята ни, това означава, че вече България не е държава. Има една специална категория полудържави, които се наричат свободно асоциирани страни. Те са 4 на брой. Свободно асоциираните страни са такива, които разполагат частична автономия, но обикновено външната им политика и отбранителната им политика е отговорност на други държави. Пример за свободните, за такива свободно асоциирани държави или свободно асоциирани страни са бивши английски колонии в Тихия океан, като примерно най-вероятно не сте ги чували островите Кук, Ниуе, Порто Рико също и още една държава, която в момента не мога да спомня. Това са, както виждате, само единствено колонии, които така и не са се напълно освободили. България отива на там в момента. Ето защо е задължително, ако има подобна реформа, България да се противопостави и ако нашият глас не бъде чут, задължително трябва да напуснем Европейския съюз. Да не говорим още за това, че в момента политиката, икономическата, стопанската, която се води по отношение на нас като членове, не е изгодна за нашата икономика. Тук е момента дебело да подчертава обаче. Аз не обвинявам никой извън България за това. Ние сме се съгласили доброволно, никой не ни е опрял пистолет в челото. Това е изцяло единствено наш вътрешен проблем и той трябва да бъде решен тук в България, вътрешно. На пето място. Прекратяване на санкциите срещу Руската федерация. Вдигане на всички ограничения в търговията и възстановяване на пълната, на пълните икономически отношения. Защото, само един пример мога да ви дам, преди 4 дни бях в един от малкото останали действащи работещи заводи в България. Завод Кентавър в Дряново. В този завод на времето са работили стотици, сега работят 250 човека, пак не е малко, доста голям завод, образцов, останах изключително впечатлен. Буквално като аптека беше подреден. Имах чувство, че влизам в лаборатория, такава чистота имаше там. А не в завод, в който се произвеждат стоманени елементи. И то много добри елементи, инструменти, пробивни и така нататък. Близо 100 артикула се произвежда този завод. На световно ниво. Обаче същия този завод в момента се бори да оцелее, защото 30% му е паднала печалбата и продължава да пада заради това, че след налагането на санкции върху Руската федерация, той започва да трупа много загуби. За тези загуби българската държава не го е овъзмездила дори с една стотинка. Нещо повече, няма и намерение да го овъзмездява. И сега собствениците на завода, и това не са само те, аз мога да дам още много примери, са изправени пред следната дилема. Дали да уволняват работници, за да запазят ниските, за да запазят високите работни заплати, защото там получават хубави работни заплати, като за Дряново, пък и не само като за Дряново, дори като за София, или да запазват работните места, но да намалят заплатите на всички. Вие разбирате ли за каква дилема става въпрос? И всичко това, защото нашата държава изпълнява нареждане от чужбина. Трябва да налагаме санкции, тези санкции не са в наша полза. Категорично. Имат, разбира се, но тези другите пазари в крайна сметка не са им основни пазари. Поради тази причина им пада печалбата и продължава да пада. Защото не е толкова лесно да пренасочиш търговията си. Всъщност, върху българската икономика беше нанесен много сериозен удар с тези санкции, за които българските производители и предприемачи не са получили една стотинка обезщетение. Не е и предвиждано да получат. Ние сме предвидели в нашата управленска програма такива обезщетения. Защото, извинявайте, абсурдно, за така наречените антиепидемични мерки имаше обезщетения, план за възстановяване, устойчиво се прие и то голям. А за много по-сериозните щети, които бяха нанесени и които продължават да се нанасят всеки дневно, защото това, слава Богу, пандемията, психопандемията отиде в историята, дано никога повече да не се повтаря. Този експеримент, защото беше експеримент с психично здраве на човечеството като цяло. Но санкциите продължават. И загубите за българската икономика продължават. И щетите за българските данъкоплатци продължават. Ето ви пет неща, които ние сме заложили като основни
камъни в нашата кампания, така да кажа. Основополагащи елементи. Иначе програмата ни е доста по-голяма, доста по-обширна. На първо място, разбира се, ще прибавя и демографската политика. Знаете много добре, че за нас тя е първостепенен приоритет. Възстановяването на хранителния суверенитет и прочие, прочие неща. Но по-голямата част от нещата, които сме предвидили, преминават през предоговаряне на условията за членство на България в Европейския съюз. Един простичък пример мога да ви дам, само и с това ще свърша. Ние искаме в момента да се промени субсидирането на българските земеделци. В две направления. Първо, субсидии да се дават само за определена категория земеделци, които са до 1000 декара. Тоест, това са тези, които наистина са земеделци, а не са земеделски предприемачи. Защото ако един човек има примерно 10 000 декара, той не е земеделец. Той е земеделски предприемач. Най-вероятно не може да различи овес от пшеница. Обаче е предприемач. Този човек е голям, крупен инвеститор. Няма нужда от субсидии. От субсидии имат нужда хората, които живеят на село, които това работят и за които те са жизненно важни, за да оцелят. На тях субсидиите даже трябва да се увеличат. Тоест трябва да има преразпределение на субсидиите. И на второ място, субсидиите в момента се дават на не на база продукция и култура, а на декар. Иначе казвам, имаш 5 декара, получаваш примерно определена сума пари за тези 5 декара. Без значение дали гледаш пшеница или домати. В единия случай обаче ти е, примерно да кажем, себестойността 50 лева, в другия случай ти е 5000 лева. Субсидията ти е една и съща. Ето защо на практика България се субсидира индиректно и се подпомага монокултурното земеделие, в което има само една-две култури. И всичко останало се изнася, всичко останало се внася. Затова ние сме едни от най-големите износители на глава от населението на жито, на пшеница и същевременно внасяме всичко останало. И лятно време се превръща в буквално екзотика да видиш някъде български пазари, български домати на пазара и краставици. Да не говорим за плодове и така нататък и така нататък. Голямата мечта на българите да ядат банани по всяко време на годината се сбъдна, обаче пък за сметка на това спряхме да ядем домати, краставици, ябълки, круши, всичко останало, което произвеждахме и в което бяхме, ако не номер едно, то от номер едно до номер три в световните ранглисти. Ето ви това нещо, което ние можем да променим, но за да го променим трябва да предоговорим условията, защото в момента условията са такива. Пак ще кажа, ние не сме популисти, знаем, че това не е нещо, което насила ни е наложено. Нашият политически престъпен елит съзнателно се съгласи с тези условия. Крайно време е те да бъдат договорени, защото повече така не може да продължава. Въпроси имате ли други? Благодаря ви за това, че бяхте с днес с нас и честит празник още веднъж на всички.